Биографично или какъв човек съм? Нормален човек съм. Нямам особени склонности, таланти. Старая се да съм нормален и в отношенията си с хората. Не се опитвам да... да бъда нещо повече. Моля? Да. Да. Бегахте от строителството, отидахте в образованието. То не ти, аз не съм избягал. Това много пъти сме го водили този разговор покрай темата за професионалното образование. Вие знаете, последните години малко или много професионалното образование загуби репутация, много... силно се увеличи, масовизира се приема във висшето образование, професионалното образование стана като, въобще гимназиалното образование стана като междинна степен към висшето образование. Редица индустрии бяха в криза, особено от 90-те години на миналия век, началото на века. Голяма част от децата и техните родители си мислиха, че само с професионално образование няма да имат достатъчно добра житейска и трудова реализация. Това е едно отклонение в момента. И затова загуби престиж професионалното образование, но последните години успяхме да го върнем, увеличихме приема в системата на професионалното образование, 48% на 60% от общия прием, особено в областта на информационни технологии, които са специалности. Там два пъти увеличихме приема и привлякахме най-добрите гимназисти в тази област. Но една от темите беше, че дори човек да се смени, един млад човек да се смени полето на професионална реализация, ученето на професионално образование, ученето в друга област в никакъв случай не е загуба на образователно време. Напротив, бъдещето ще изисква от всяко едно дете по-интегрални, по-комплексни умения за успешна реализация. Не знаеш за напред във времето как ще се случи живота и какви умения ще са необходими. И в този смисъл професионалното образование, което съм придобил в професионалната гимназия по архитектура, строителство и геодезия, малко или много ми е помогнало да бъда завършен като човек, като специалист, както и всяко едно образование, всяко едно умение, което човек придобива в извън образователната система. Така се случи. Как да ви кажа? Така се случи. Важното е, независимо в каква област е човек, да бъде воден от съзидателна енергия. Тогава нещата се случват. Желанието да направи нещо добро. Строителство се случва по един начин, в държавното управление по друг, в националната сигурност по трети. И е това, което се опитваме да покажем, е съзидателното начало и че то печели. То е това, което има нужда обществото като цяло.